Здравейте, сега ще ви покажа как се прави на зигзаг един клип. Ще бъде малко интересно и сега да пуснем играта. За сега ще се пробваме да минем колкото се може по-голям рекорд и ние имаме 0 кристалчета, ето от тези и трябва сега да започнем. Изгледа лесно, ама е много трудно ниво. Последната игра е една от най-трудните игри. Тук да съм много концентриран. Когато играете на по-голям екран е много по-добре, защото така се виждат по-добре чертите. А пък ако е на телефон, няма да стане. Тъй сега трябва да взимате да можете да правите точки. Да, и можете да купите камън, други топки. Бялото е най-гадното. И 225. Сега аз ще пробвам. Те е обратна рекорда, там да успея аз повече. Аз качвам нивата на ти. Ако е така, най-много точки се правят определено. Брах на 72. И на всеки 50 се променя цветът. Това беше... Вижте... Така може да започнете и получавате 10 точки нали отгоре. Какво става? Нещо малко, защото е по-бавно и нещо не съм добре свикнал. Но сега си минах моя рекорд. На телефона ми е друго и имах 211 или нещо. Вижте, и тук можете да си купувате топчета, ако събирате 100 кристала и си купуваш топче. Но все още няма. На мой телефон имам такива розови кристалчета, 1800 или нещо там. Че сега да пробвам. Тези кристали, нали да ги събирате, ви вършат много работа. Че точките ви дават, че и можете да купувате и други топчета. Да, и там в ъгълчето отгоре показва на колко страни сте завили. Точно на тези точки трябва да ви са много и аз от тях събрах 255. Тази игра е трудна, но за мен е много лесна тъй. Този път по 116. И така се подобряваш със съмненията. Ако виж, имаме 103 кристала. Чакай сега, ще купим, например, аз кое знам, ето е хубаво. Това ще го вземем. Или не, аз посвъкнал съм с черна. Ще играм с... Иначе на телефона ми, като започна,
Те мога само по 6 да удрям, а пък не могат да удрям по, те да кажем по 13-14, като е тук. Съветвам ви, когато почнете да играете за първи път, не се ядосвайте, защото тя си трудно и аз началото събирах по 2-3, и после гледай сега 118. 116. Да, просто играйте. Аз съм сега на 8, след 2-3 години. Преди 2-3 години почнах да играя и сега съм... И нека на таблета ставате и на Samsung Galaxy Tab 3 става по-бързо и много по-бавно да става топто и те можем по-добре да мърдам, пък на телефоните си дава просто много бързо и то има една игра, дето можете да се учите Zigzag 2. Там това е специална игра за учени. Аз съм я създал и така можете там не може да се сменят топчетата като ето тук и да се купуват. Само можете да си упражнявате. Не е много трудно, лесно е да така си упражнявате уменията и всичко. Zigzag 2. Или зигзаг. Това е също добро. Да, тогава ти си я направил. То е вярно. Има и зигзаг бум. Е хубаво. Къде на нея? 132. Сега да пробвам. Сега ще си дам труда, за да мога да мина 255 и да стана на 300. Но съмнявайте от банък. И сега да продължим да се пробваме да минем 255. Всъщност, моя човек, дето сега говори с мене, той също е играл една година, но аз съм играл цели 3 и той не може чак толкова, може към 200-300, но аз мога вече само към големите суми. Така може да постигате голямо нещо. Мисля, че ще се получи с 300 и 400. Там не мога 400, те мисля. Видяхте, аз от първия път ударих тея 255, от първия път като играх. Просто как не сме играли от доста време и да и става така. Аз играя доста пъти. Сега стигнахме към там 200. Ще пробваме да стигнем към 300. Ударихме 268. още по-добър рекорд. Сега ще пробваме да ударим 300 и няколко. Аз не стават още само 5 минути. Ти да си по-бърз. И сега да продължим с нивото. Аз всъщност не съм играл само в този клип. Моя приятел сега, дето говори с мен, е играл също, двамата сме говорили също в Папа Пиър. Гледайте, имаме 141. Страдите. Имаме 141. От 3. Можем да изкупим още една броя. Ети бам. И
Не играй с него. Аз даже игра с Дишо. Окей. Наистина ти казвам, не се свиква бързо с такива топчета. Малко те разсейва с хубавия цвят и се изгубваш и умираш. Това е за днеска, приятели. До следващия път. Чао!